това какъв е размера на стадото или на количеството зърно, което притежава. По този начин били оценявани хората за богати или бедни. Дахена Данава. Един човек се смята за богат, ако има достатъчно зърно. И по същия начин, ако човек има и много крави, той е бил смятан за богат. А не според банковата сметка. Ако няма банкова сметка, няма банкови сметки по това време. Няма банкови сметки по това време. Нито имало тия книжни пари. Те всъщност притежавали хранителни продукти и мляко. И всъщност това е икономическото разрешение. Ако нямате достатъчно мляко, как може да направите вкусни, полезни, хранителни приготовления? Пълни с витамини, приготовление от зърно и мляко. Не може да става въпрос за икономически глад, ако имате достатъчно зърно и крави. Така че това бил стандарт за икономическо решение в тези дни. Така че Нанда Махарадж и жителите на Вриндавана в този ден се приготвили да удовлетворят полубога Индра. Защото се предполага, всъщност той доставя достатъчно дъждове. Без дъждове не може да имате успешен агробизнес. Така че те се приготвили да извършат жертвоприношение. Тази подготовка, Кришна наблюдава тази подготовка заедно с Баларам. Кришна е по-младия, а Баларам е по-големи. Баларам е син на Рухини, а Кришна е син на Деваки. Тези две дами, Рухини и Деваки, те били съпруги на Васудева, бащата на Кришна. Така че Баларам бил роден от Рухини, а Кришна бил роден от Деваки. Деваки Нандана Гопал. Деваки Нандана. Няма много голяма разлика в възрастта им. Да кажем 1 или 2 години, нещо такова. Баларам бил по-големи. Те си играли заедно и по време на този инцидент, когато Баларам бил на 8 години, Кришна бил около 7 годишни. И така, Бхагаван Татрайва Бала Девена Самюта. Бхагаван, върховната божествена личност, Кришна, заедно с Бала Дева, по-големия си брат, Апасян. Видели. И какво видели? Нивасан Гопа Индра Яге Крита Дяман. Всички пастири, включително и техния баща, са приготвили за жертвоприношение на Индра Яге. Индра Яге. Тат Абиджино Пибхагаван Сарватма Сарва Даршана Ташара Яванто Притчат Вридан Нанда Пурукаман. Къде е следвало? Той бил върховната божествена личност. Той знае всичко, което те ще да правят и каква била целта. Тъй като присъства в сърцето на всеки, той познава всичко. Но защото е играл ролята на малко пастирче, той представил сякаш не знае всичко и попитал баща си и по-възрастните хора, които му помагали с подготовката на жертвоприношението. Тат Абигиопи. Самата дума, която е използвана тук, означава той знае всичко, Бхагаван. И той попитал на него не му ли свое никакво знание. Вече няколко пъти описах това пред вас. Бхагаван означава, че е пълен с всички съвършенства. Съществуват 6 съвършенства. Богатство, сила, слава, красота, знание и отречение. Така че Бхагаван не може да му липсва знание. Той трябва
трябва да знае всичко. Това е Бхагаван. Ето защо се казва, че какъв е смисъл да пита баща си какво ще прави. Той вече знае всичко. Но специално се отбелязва Атат Аби Гьопи. Въпреки, че го е знаел, тъй като играл ролята на момче и баща му си мислял, това е моят син, те не си мисли, че това е божествената личност. Те знаели, това е моят обикновен син. Тат Аби Гьопи Бхагаван Сарватма. Сарватма означава човек, който е установен с личност, този, който е установен с сърцето. Сарватма, Сарва Даршана. Сарва Даршана означава човек, който може да види всичко миналото, бъдещето и настоящето. И въпреки всичко, Прашара Яванта, точно както смирения син, Апричат Вридан Нанда Пуру Гаман. По-възрастните хора, приятелите на баща му и придружителите му, той ги попитал с смирение, с огромно смирение. Седни долу. Седни долу. И какъв бил въпросът му? Катаятам те пита каям самбрамо. Самбрамо валпагата палам касия чодеша кена в садете маха. Ета махи махан камо махин шушушаве. С огромно уважение и смирение искам да те попитам. Какво всички тези аранжименти? Какво се взеси в тази подготовката на тази жертвена церемония и каква е причината и какъв ще бъде резултата? Ким Палм. Какъв ще бъде резултат от правенето на това? Ким Палм така ще се чака удеша. Кого се опитвате да удовлетворите? Кого се опитвате да удовлетворите? Не мога да разбера. Моля ви, обяснете ми. Много съм нетърпелив да разбера. И накрая ще свърша с аз съм ваш смирен син, така че моля ви, милостиво ми обяснете. Така ви поставям въпроса.